него ултимат на Канова и дашът долу страна Ксера, доста демидж там, обаче Лулу трябва да внимава на Квардос, също е на доста малко и може би ще падне тук, ако не внимава. Стънът беше той, използва своя бариер, чушката също стана доста малко и тук може би ще има доста кила, ще паднат. Да, Самаров ще да вземе кила върху чушката и Мимо и Критлейн също останаха на доста малко, на по 300-400 живота останаха тези двамата. Но на никой не му се рискуваше просто да пробват Tower Dive, за да вземе тези 2 кила. Ако бяха го направили, както виждахме, Rumble се появи доста бързо, така че ще да им създаде проблеми малко или много. Warmog закупен току-що от Самаров. Хубав билд е започна той като цел. Виждаме Мъркер, трет си има, виждаме Hex Drinker, че е направил и Warmog току-що завърши. Руби и Sidestone за Лулу. Малко беше поизостанала тя, така че добре, че успя да го направи най-после. Я да видим всъщност как върви златото между двата саппорта. Изоставане, силно изоставане виждаме за Лулу. Но това е нормално, тя е 0.37, докато Стреш е 3.33. И това е определено голяма разлика им прави. 800 злато напред е от тези 3 кила Среш. Дракон за момчетата от Headshot BG. Това е втори техен дракон, ако не се лъжа. Там имаше Ward, така че да, беше видяно кога пада дракона от страна обичам паршоли, така че свободно мога да кажа, че дракона се връща в 23-та минута и 55 секунди ще се върне. Той поже е 24-та минута, да кажем почти. Тук Майстон обаче беше хванат фир върху него, дали ще падне той тук, дали ще бъде убит? Да, ще падне той по всяка вероятност. И освен всичко друго, неговия Vision Ward ще бъде махнат там. Една от опасностите на D-Wardването, от което всеки съпорт като цяло се плаши. Сега ултимат ще видим върху Каварадоси, тук дори флаш, за да успее да проработи там. Беше избутан направено, обаче Каварадоси все пак ще падне флаш от страна на Rumble, доста демидж върху Смайл ще падне тук, обаче мисля, че и Savage Soul също ще падне. Да. Трябва да внимава тук обаче все пак, защото са 2 срещу 3 Headshot DG. И определено за момента този тимфайт не е тръгнал в тяхна полза. Загубиха повече, отколкото спечелиха. Загубиха 2 човека, успяха да убият само Rumble, което определено не е в тяхна полза. Преди това също и Лулу падна, така че 3 кила за един бяха сети в полза на обичам Пържоли в последните 1-2 минути. Опасно, определено опасно. Зоня Sourglass за Twisted Fate, това определено ще му помогне доста често. Той е мейн фокуса на инициацията, или той или Кавардоси са главно фокусирани от страна обичам Пържоли, така че поне така той ще може да се доста спокойничко да се използва в правилния момент. В правилния момент зонята. И аз тук що видях, че съм бил назад с няколко секунди, което е моя грешка. Извинявам се. Но явно или вие не сте забелязали, или аз не съм забелязал на време и никой не е решил да ми спомене. Да, не виждам, никой не ми е писал в чата, странно. Но съм бил назад от доста време, защото определено назад от последната пауза. Която беше при доста време. Ужас. Моя грешка, извинявам се отново. Първата игра беше взета от страна обичам Пържоли с 17-7 в тяхна полза. И от тази втора игра зависи дали Headshot BG директно ще се класират заедно с обичам Пържоли за следващата част от турнира, който ще е офлайн в София, или ще се наложи да играят Best of 3 срещу Bulgarian Gaming, за да решат дали или те или Bulgarian Gaming ще отидат на следващата част. Пауза. Виждаме, че има нужда от пауза, тук за чушката поиска пауза веднага. Може би някакъв проблем има. Чува се, как се чува това? Да, чува се кюто на Rumble. Да, започвам. Отново започваме сега. И поредна пауза. Явно с малко го няма в момента. Да, явно ще трябва да поизчакаме малко, защото доста избързаха момчета от обичам Пържоли когато когато махнаха самата пауза. Смайл явно за малко е решил да се възползва от тази кратка пауза и да отиде до туалетната или нещо подобно, по всяка вероятност.
Не, между време как вървят самите билдове на двата отбора. Purple направи ми услуга само и се настрои долното меню да се скрива автоматично. Просто го настрой. Дори като цялото табнала на Borderless няма да се вижда. Добре, ще се продължава сега. AD Carry така са до момента с билдовете. Виждаме, че Кавардоси вече има бот търстър, както казахме по-рано. Все още е напълно стакнат той и Зио има само те върху себе си. Петима срещу 4 и тази култка може би ще падне. Сега инициализация от страна направен. Ултимат на върху него, обаче все пак доста ниско падна той. И този ултимат от страна на Треш определено им пречи там направят инициализация. Сега флаш от страна Самаров, доста демидж там. Ултимат от страна на чушката на малко стана доста хора направен, екзостнат на малко живот. И трябва да внимава той тук доста, обаче 2 хила бяха взети набързо от момчета от Headshot BG и сега Карвадоси определено показва цветовете си. Игнайт върху него не успява той достатъчно. Да, той и Самаров ще падна тук обаче. Трябва да внимават тук, 3 срещу 1 останаха, обаче трябва да внимават. Определено това е доста опасна ситуация и тримата са на доста малко и могат да дадат трипл кил на чушката, нещо, което не иска да правят в момента. И определено трябва според мен ще се отдръпна на момчета от Headshot BG. 16 на 3 като цяло, 4 срещу 2 в полза на Headshot BG беше тази размяна. И както виждаме, те вече имат малко по-добро предимство. 3600 злато е тяхното предимство в момента. Доста добро. Интересно какво стана с стрима, при мен показва, че нещо е справил, може би не само при мен, сега ще видим. Оправи се. Добре. Пореден симбъл ще вземе смал. Да видим как... вече виждаме завършен, беше завършен Blade of the Ruined King от Miss Fortune и тя успя да вземе току-що своя пикакс. Има и Зио. Виждаме, че Кавардос е взел своят Cloak of Agility и скоро ще апгрейдне своя Зио. Ултимат на Месмал на топ лейн. Ултимат от страна Севе Сол, обаче доста демидж върху него. Мисля, че Севе Сол тук ще падне без да успее да вземе кил върху Смал. Или може би не! Смал трябва да внимава, има игнайт върху него и трябва доста да внимава тук наистина. Кавардоси се опитва да направи нещо доста опасно. 3 срещу 2 тук, не, 3 срещу 3. Ултимат от страна на Пантеон и... чушката използва лантърна. Сега ултимат от страна на Ноктърн и... той се опитва да убие Смайл, обаче ултимат на Лу върху Смайл, доста демидж там размяна. Самаров влиза, направен влиза. Самаров е на под 50% живот. Канола беше избутан. Самаров остана около 300 живот, както и направен. Флаш остана направен. И Каврадос там ще падне. Не тръгна този матч както очакваха. Един за един. Не тръгна този тимфайт просто както очакваха. Агресивно влизане и от Самаров и от направен Смайл. Доста демидж успя да направи от дистанция, доста по-колко успя да направи той. Обаче не се разви просто всичко както очаквахте и тук ще загубят една кула заради това. Ръмбъл вече се връща. 13 секунди докато Каврадоси се върне и ще бакнат. Среш и Пантеон ще бакнат. Мимо също, който играе с Ноктърн също ще бакне и чушката и той ще бакне, който е с Miss Fortune. Aegis of the Legion виждаме закупен от страна на Thresh. Phantom Dancer беше завършен от страна Кавардоси. Realize Crystal Scepter беше завършен от Savage Soul. И доста малки айтеми бяха накупени от всички. Все още има 3000 злато предимство за Headshot BG, но в последно време се убедих, че златото не е от пълно значение. Мисля, че беше днеска сутринта, доста рано през сутринта беше, когато видях как CLG, мисля, че CLG загубиха срещу MRN, кое се лъжа. След като имаха 10 000 злато предимство, те все пак успяха, загубиха един тимфайт и загубиха цялата игра оттам нататък. И беше тимфайт, който наистина до средата на тимфайта те го печелиха брилянтно, обаче едно правилно движение там го успяхме да спечели. Сега Смайл тук по всяка вероятност ще падне, не използва той своята зония, обаче ще падне, да, ще умре.
Няма голям избор. Дали обаче и направени други ще бъдат хванати? Не, и това ще е дракон. Оу! Не успя. Опита се, но не успя Каврадос да открадне с ултимата си дракона. Беше доста близко според мен, обаче... Смайт ли беше това? Мисля, че беше... Да, беше смайт от страна Nocturne, така че браво на него, че успял правилно да използва своя смайт на време. Доста често виждаме някои джунглери да имат проблеми точно с това. Може би още една култка ще се загубят. Ооо, доста демидж върху Каврадос, остана той на около 30% от здравето си и трябва да внимават тук определено. Мисля, че ще загубят... Да, ще загубят тази кула. Може би дори още една. Трябва много да внимават. О, ултимат тук от страна Смайл. Дали ще го използва някъде той? Да, директно го използва на мидлейна. Интересно. Няма да инициират. Явно го използваха превентивно, като цяло превентивно използване беше за това мене. О, ултимат сега от страна Пантеон, който отива на топлен по всяка вероятност. Да, на топлен отива там и няма да успее Самаров да пушне кулата. Доста добре успя да се промъкне. О, тук обаче ще бъде посрещан от 4 от играчи на Обичам Пържоли. Дали ще успее да избяга? Не беше хванат от страна на Треш. Стената на Треш сега беше свалена там. Направен също влиза. Доста демидж си разменят и двата отбора, обаче мисля, че... Ооо, тимата на Ръмбъл доста демидж наля и трябва да внимават тук. Не беше оценено кюто от страна на Треш. Трябва да внимават определено. О, доста добре оценено кю от страна на Прайн и той ще влезе с пълна сила върху чушката, но веднага след това ще се възвърне. Самаров влиза доста навътре, също доста проблеми за него. Ще падне, той тук беше убит от Критлейн. Ръмбъл пада. Лисин също беше свален и трябва много внимават. Оу, флаш от страна на Каврадос и го спаси, определено този флаш го спаси. Смайл няма вече никаква мена, там има пълен вижън и може да бъде хванат. Не, за малко не беше хванат флаш дори от страна на Смайл, за да избяга. Каврадос също... О, Каврадос между време е топлейн. И всички се насочат към него. Това определено не е в негова полза. Определено не е в негова полза. Какво ще прави той тук? Оу, 1v1. Няма да стане този 1v1, как си го мисля. Там Пантеон определено ще го чака. Трима играча вече. Треш също е там. Оу, ултимато страна Шен! И този тимфайт тук може би ще се измени. Трябва да видим сега как ще се получат нещата. Не до... Оу, демиджа, просто демиджа от страна на чушката, както и доста доброто ЦЦ, което беше сложено от страна на Треш. Никакъв шанс не оставиха на Кавардос. Никакъв шанс не оставиха на Кавардос да покаже какво може. Самаров дори бе принуден да използва своя флаш тук, за да избяга от тези трима играчи. 19 на 19 и вече няма 3000 злато, не, няма 3000 злато разлика. Вече е само 400 злато. 400 злато предимство за Headshot BG. Виждаме Warmox Armor за Пантеон, Last Whisper за Miss Fortune, Randuin Summon за Shen, Warmox за Nocturne, Шуреля закупена от Лул, която съм пропуснал да спомена също. И Oracle виждаме за Треш, както и Runic Bulwark. Доста пингове виждаме от страна, обичам Пържоли върху Барона, дали бейт на Барон, дали просто ще чистят лордове на Барон. Не, май няма да е бейт. Това ще е опит за Барон. Шен няма ултимат и е доста далеч. Ултимат от страна на Twisted Fate. О, той трябва да внимава много къде се позиционира там. Доста опасно е това начинание от страна на момчета на Headshot BG и от страна на обичам Пържоли. Oracle върху Треш определено е ключов в момента. Отказаха се от Барона за сега, поне. Или може би не? Това е доста опасен момент. Това е доста опасен момент. В момента и двата отбора танцуват един танц на смъртта и той ще реши кой отбор ще загуби този матч, според мен. Ултимат сега от страна на Nocturne, ултимат от страна на Rumble. Оу, Шурелия от страна на Кавардос си беше хванат и ще падне тук. Лулу също ще падне доста демидж върху Самаров и направен и... Оу, това може би ще е GG. Това може би ще е GG. Тук Самаров със сигурност ще падне и ще бъде убит дъбъл кил за Пантеон. И дали ще тръгна директно за баста или... Не. Не, според мен. Не, ще тръгна за баста. Отказаха се може би за сега. Някакви разногласия явно имаше, защото постоянно се чуеха между Барон или база кое да правят и се насочват сега към Барон. По всяка вероятност това ще е лесен Барон за тях. Няма лордове, няма нищо там.
доста лесен бонус е това определено за момчета от обичам пържоли. И те успяха да обърнат този матч. На няколко пъти те го правят последователно, печелят тимфайтове, концентрират се върху Каварадоси, който в момента почна да поизостава доста. Поне от към билда си. И няма как да не кажем просто, че Канова прави невероятна работа. Канова като съпорт в тази игра, като стреш, всеки път успява да хваща последователно играчи на Hedgehog BG на грешното място по грешното време. И той ги хваща перфектно и създава положение, в който отбора му има много по-лесни тимфайтове. Ако продължи този тимфайт, ако продължи всъщност този матч, не тимфайт, защото казах тимфайт, подявалите. Ако продължи този матч да се развива така леко извън полза на Hedgehog BG, ако не успеете да се възвърнат правилно в тази игра, определено не виждам как ще спечелят този матч просто. Трябва да се съсредоточат, трябва да внимават много с позиционирането си и трябва да определено да имат по-добър вординг, защото в момента вординга им е голям проблем. Просто виждаме 2-6 Лулу, 4-7 Грейвс. Много пъти бяха хващаните. Много пъти бяха хващаните на лоши места. Втори дракон за момчетата от... Обичам пържоли. Личпей бе закупен от страна Twisted Fate. Определено имате проблеми в момента, не му достига, чистият демидж не му достига. Сякаш имам такова чувство просто. Липсата на Рабадон определено му пречи. 31 минути са изминали от началото на играта, няма Рабадон, няма Void Staff. Това са големите демидж айтеми. Наложи му се, той беше принуден да тръгне за зоня, поради простия факт, че почти всеки един тимфайт фокуса беше или върху него, или върху Каварадоси. Продължава фокуса все още да е върху тях. Те са сквиши, те са демидж дилерите, те спасяват тимфайтовете, те трябва да бъдат убити първи. Това е идеята, която в момента просто виждаме как обичам пържоли са зад тази идея и те напълно изпълняват фокуса спрямо нея. И това им помага. Определено им помага, защото виждаме, че този добър фокус и до някъде може би по-силния уординг от тяхна страна им печелят тимфайтовете. И сега ултимат от страна на Ръмъл, от страна на Ноктън, Фаш от страна на Ръмбъл, доста демидж върху Смайл и върху направено останаха на под 50% живот. Само Каварадоси и Самаров са на пълен живот. Ултимат сега от страна на чушката и там някой ще падне определено. Ръмбъл беше свален от страна на Каварадоси, Фаш сега от страна на Каварадоси и... беше свален Каварадоси там, беше свален. На доста малко стана чушката, обаче ще имат там проблеми. Майсторм ще падне според мен всеки момент. Не беше свален той, доста демидж върху Критлейн, шатдаун върху Критлейн. Ултимат сега от страна на Смайл и дали ще успее той да вземе кил. Зонята го спаси тук определено и сега Самаров почна направи, дали ще успее да хване Канова, трябва да го убият, този оракъл трябва да падне. Но да, ето, Лул се появи слова, демиджа, малко време може да им отнеме, така 5-6 минути може би. Но по всяка вероятност, да. Не вижда просто няма начин да се спаси, има начин само да изхъби повече време Канова, което е в негова полза. Той трябва да убие това време. Всъщност Оракъл му вече изтече и виждаме, че само Самаров го гони. Оставяха само Самаров да го гони, докато Twisted Fate отиде към мидлейн. За да се опита да свали това една кула, те трябва да наваксат кулите, те са две кули назад, това е голям проблем в момента за тях, защото както виждате златото е равностойно, що годе, но след като свалиха тази кула, те вече имат 1000 злато предимство. Малко, но все пак е нещо. В момента това им трябва, това трябва на Hedgehog BG в момента. Малко по малко. Тимфайт по тимфайт те трябва да се върнат в тази игра, или трябва да направят някакви невероятни плейс в лейтгейма, или трябва малко по малко да печелят просто за сноуболнат. Защото в момента просто бяха разклатени, имаха леки проблеми в няколкото последни тимфайта и чак в този последен тимфайт те успяха да вземат надмощието сякаш. Успяха, макар че позицията определено беше по-изгодна за тях, след като успяха няколко добри стана да направят под двете кули и определено нямаха толкова проблеми, колкото щяха да имат, ако беше на отворено пространство без кули в тяхна полза. Виждаме Last Whisper за Graves, Aegis of the Legion за Lulu и Randuin Summon за Lee Sin. Два Randuin Summon виждаме за момчетата от Hedgehog BG. Един върху Shen, един върху Lee Sin.
Определено ще е сложно, определено ще е сложно. Доста паника се усеща и в двата отбора. Тук обаче това може да е лошо, това може да е лошо. Шен има ултимат. Има ултимат, обаче все пак той е ботъм лейн. Той е ботъм лейн в момента, чака удобния момент, който да използва ултимата си. Всяка вероятност, може би върху Лисин. Лисин по всяка вероятност много ще инициира и ултимат върху него ще видим. В момента виждаме лека война между двата отбора. За тези от вас, които малко по-късно са влезли в играта и никой не им казал 1-0 е в момента. Първият матч беше взет от Обичам Пържоли, това е втория и последен матч и от него зависи дали Hedge от BG директно ще се класират или ще трябва да играят един без стати срещу Bulgarian Gaming, за да определят дали те или Bulgarian Gaming ще се класират напред за PlayExpo Offline турнира, който е на 6 и 7 април в Зимния дворец на спорта в София. 7500 лева, доста голям награден фонд. И сега ултимат от страна на Смайл успя той, не успя да стъни той там никой. От страна на Ръмъл, доста демидж така. Ултимата от страна на Miss Fortune и там Треш падна. Каврадоси обаче също падна. Лисин беше свален. Това не тръгва в полза на момчетата от Hedge от BG. Самаров тук не знам как ще се измъкне. Стънът беше той открит лейн, даблкил. Трима за един в полза на Обичам Пържоли. Въпреки името си, което е леко така насмешно, леко по-иронично, може би повечето хора, когато чуят това име, не очакват да видят някакъв невероятен отбор. Обичам Пържоли определено са сериозни играчи и те го показаха. 5 игри, 5 победи. Това е 6-та тяхна и последна игра в PlayExpo квалификациите. Ако спечелят нея 6 победи подред и определено ще покажат, че те са сериозен отбор, въпреки името си, което е малко насмешно, че те приемат тази игра доста на сериозно. Взеха те сега Кула и Инхибитър и проблемите ще са големи за момчета от Hedge от BG. Не виждам наистина как. Ако не трябва много да внимават следващите тимфайтове. Поредна Кула, която губят вече отново са 3 коли назад, 1400 злато изостават те. Просто трябва да пазят Каварадоси. Всеки тимфайт, в който Каварадоси умира отрано, те губят. Random Insolmen за Nocturne, Infinity Edge са купен от Miss Fortune и Random Insolmen и за Пантеон. Това определено ще промени доста нещата. Вече има и два Random Insolmen за момчетата от Обичам Пържоли. Барон, дали ще успеят да го вземат на време обаче? Момчетата от Обичам Пържоли се усетиха, знаят, че има там някой, знаят, че се прави този барон. Обаче дали ще успеят използва своята трета магия Miss Fortune и вече имат информация. Лорд там, дали ще бъде Лордното? Ултимат страна на Ръмбъл, ултимат страна на Miss Fortune. Не успяха да откраднат барона, обаче доста демидж тук върху Смайл, доста демидж върху Ръмбъл. Трябва да внимават, тук трябва определено да внимават. Вече няма ултимат върху Miss Fortune. Hedge от BG имат шанс тук да направят доста неща. Добро Q от страна направен върху чушката. Обаче не. За пореден път Треш успява да направи своето, успява да запази своят Еди Кери. Каварадоси успя да вземе чушката, ще падне той тук по всяка вероятност. Ултимат от страна на Ноктърн върху Смайл, който се флашна. Флаш от страна на Ноктърн също. Стън върху него и право на Шен, той успя на време да влезе. Тук Смайл ще има проблем. Не. Ултимата на Пантеон. До тук просто беше. 3 за 1. Поредният тимфайт, който беше 3 за 1. Освен ако не съм пропуснал някой, който му умрял и се е заживел, обаче не виждам такива хора. Добре тръгна тимфайта, сякаш за момчета от Hedge от BG. Пропиляха много от ултиматите и магиите на Обичам Пържоли. Но просто се проточи се твърде много този тимфайт. Проточи се твърде много. Успяха да свалят главните демедж дилъри, които бяха Каварадоси и Twisted Fate и затова може би нямаха такъв превес. Все пак разликата все още не е чак толкова голяма. 400-500 злато предимство за момчетата от Hedge от BG. Locket of the Iron Solar е взет от Trash. Това определено ще им помогне. Втори локет за тях. Това е нещо, което трябва да отбележим. Няма нито един локет за момчета от Hedge от BG. Тук виждаме междувременно дракон от страна на Rumble. Това ще е четвърти дракон за тях, също само това, ако не се лъжа за момчетата от Hedge от BG.
Определено, тревожно е определено. Смятка дали ще бъде хванат? Не, никой няма да рискува да го хване. Разликата все още е малка. 230 злата само между двата отбора. Не е толкова много. И виждаме, че въпреки, че имат 3 кила повече, 3 коли повече, доста повече барони и дракони взети на своята страна. Обичам паржоли не са толкова напред. 500 злато не е голяма разлика. Толкова късно в играта, 40 минути са започна от началото на играта, това не е голяма разлика. Така че всичко опира до тимфайтовете, до позициониране, до композиции, до това как ще изиграят своите козове тези два отбора. Много трябва да внимават в момента. Това ще е просто една игра на нерви. Пропуснато кютка от страна на Серат, който издаде своя отбор. Доста голям слоу направен. Това от Savage Soul ли беше? Мисля, че беше третата магия на Savage Soul, който играе с Rumble, която го слоуна чак толкова много. Все пак той, не забравяме, той има, тя дава слоу и се комбинира с слова, който получава от Realize Crystal Scepter. Да. Отново ли почнах? Да. Не знам защо обаче от време на време казвам на Треш Ксерат. От една седмица правя това. Дори като си мисля да си избирам Треш, почна да пиша Ксерат. Моя грешка. Случват се такива неща, мозъкът ми решава да се прави шеги с мен, извинявам се отново. 400 злато, само толкова. Един паднал инхибитър все още за момчета от Headshot BG. Трябва да внимават. Ако отново бъдат съборени техните два инхибитъра, те няма да имат голям избор. Ще трябва да пазят, да играят по-дефанзивно и да внимават доста. Тук направим беше хванат, обаче фир върху него от страна Мимо, обаче ще се откажат. Ще се откажат. Ултимат от страна на Twisted Fate, слоу там от страна на Мисорчен. Канола успя да изпадне своето Max Range Q. Зони от страна на Мисорчен, на Twisted Fate. Самаров тук обаче определено ще падне, поне Самаров ще падне. Дали някой друг ще бъде убит? Да, Смайл защо не избяга? Смайл имаше възможността да избяга, обаче реши да се върне, той реши да се върне. Ултимат сега от Пантеон, на доста малко са, Майсторм е на доста малко и не! Стън върху кавъра доста, той ще падне доста малко тук, няма да успее да се спаси, никакъв шанс за него. Майсторм е на малко, също ще бъде хванат. Само направен е последния човек. GG, well played, виждаме от сега, от момчета от Headshot BG и... Дали ще има Surrender Vault? Не, направен директно, които страна направен, които страна Headshot BG явно наистина загубата ги удари по-силно и те ще трябва да играят Best of 3 срещу Bulgarian Gaming, за да решат последното място за квалификация. Перфектен резултат за момчетата от Обичам Пържоли, 6 игри, 6 победи. Като цяло това беше стрима за деня. Доста силен стрим. Ако имате някакви въпроси, питайте сега в момента. Ако не сте го направили вече, ударете ми едно рамо, ударете един лайк на тази Facebook страница. Може да следите мои бъдещи проекти, там бъдещи стрима, бъдещи неща, които ще коментирам. Благодаря, че бяхте с нас до сега. И са две много интересни игри. Не знам дали ще ги аплодим, може би по всяка вероятност от PlayExpo, ако решат, ще ги качат някъде да могат да се гледат за по-напред. И единствените неща, които станаха е Best of 3 по всяка вероятност между Bulgarian Gaming и Headshot Bulgaria. 2 на 0 завърши. 2 на 0. 2 победи подред. Ако имате някакви други въпроси сега в момента, преди да свършим самия стрим, питайте, с радост ще ви отговоря на каквото мога. Nope. Не е време за себе реклама, така че съжалявам на Мистоган и Мимо. Рекламирайте другаде. All Random All Mid не мога, просто наистина не мога. Днеска цял ден от 2 часа насам с Purple заедно администрирахме 1v1 турнира и след това тези две игри искам просто да отида да се сготвя нещо, да се почина малко. Съжалявам, че този път няма да има арам игри. Yamas Messengers, ако не се лъжа, се класираха, не съм абсолютно сигурен, но повече информация със сигурност може да намерите на сайта на PlayExpo. playexpo.eu, сега ви пиша самия сайт, ето ви линк. Purple все пак Purple ще направи няколко арама сама, без мене, така че с нея може малко да поиграете, да погледате, да се порадвате. Мен няма да има. Стрима е много хубав, ударите по един subscribe, благодарите и за това, че тя беше тук на място, когато нито един от другите големи кастери като Werywood и Пивки нямаше и тя наистина спаси положението да има стрим днес, така че искам много да й благодаря за това, че
успя, след като е толкова уморена, да даде от времето си, че да ми помогне да има този стрим. Коментирам само аз, тъй като